Здравейте, приятели на Астроцентър Медиус. Сега в това видео ще покажа как да се обърнем шала. След като вече сме го зашили от опаковата страна, обръщаме ето така от лицевата страна и ето какво се получава. И се го правим в облика, в който искаме да го носим. Аз така, ето така леко прегъвам. Повдигам, обръщам и тук си го нагласявам да ми са горе-долу еднакви двата края. Ето от тази страна как се получава. Ето и от тази страна как изглежда. Да. Ето така. От тази страна. Ето от тази как изглежда. Сега, ето тук, от тази страна, може тук да се сложите някаква брошка или маниста. Аз предполагам, че се сложа някакви, а може и копче, по ваше усмотрение. Сега ще избира да видя какво ще ми подхожда на мене за този вид прежда. Довиждане и до нови срещи!